Днеска се намираме в какво беше? Фитнес Флайс, премиум, милениум, Митко Бонев. След подкаста решихме да направим и една тренировка от тренировките, които той ползва и прилага на неговите клиенти. Аз ще съм опитното зайче. Нещо по-динамично, по-интензивно за начинаещите, кое е нещо, което може да им помогне да преодолеят стреса при първата стъпка или първата среща с фитнес залата. Това е много добър въпрос. Има доста голям проблем при тия хора, когато започват. Особено, нали, ако не се харесват с наднормено тегло, това е... Някои хора са по-стеснителни, има някои не им пука, нали, идват по бюстиета, по клинове вътре, няма значение. В такъв случай аз бих препоръчал някаква по-малка стъпка, не е залата, тъй като менталният дискомфорт е доста голям при тия хора, когато има някаква такъв страх, комплекс или каквото и да било. Така че по-скоро бих препоръчал някаква по-малка стъпка, като например ходене, т.е. някаква активност, която да е или пък някаква тренировка в къщи, която просто да... Тук не става въпрос да добият някаква мускулна маса при да влезат в залата, ами по-скоро добият някаква самоувереност. Или на лостовете нещо. Ами, лостовете е трудно, нали, не знам за начинаещия дали ще е добра идея, по-скоро дали ще е някаква разходка, дали ще е някакви супер такива бейсик упражнения за начинаещи в къщи. Просто да добия там самоувереност, която им липсва, за да влезам в залата. И в момента, в който започна да правя тия малки стъпки, според мен могат да очакват големите резултати. В смисъл такъв, супер натурално се случва този процес. Загряваме? Да. Какво място имаме за загрявката? Хубаво обаче се подприя. Така, реално тук, тъй като аз... Чакай се. Имам проблем с коленете от при няколко години. Понеже аз съм много тежък и като се облегна назад, пътеката тръгва много рязко. Е така, ще ти е по-лесно. Какво направи? Само години това малко по-нагоре. Хоп, така се подпри и реално забиваш пръстите на краката в... В пътеката, но ти го, от другата страна може си го увеличиш леко натоварването, ако ти е прекалено ниско, хоп, още малко. И реално тук целта е да загреем коленете, тъй като днес... Така вече се чувствам комфорт, имам сила да натисна. Хубаво, забивай пръстите на краката, реално целта е да активираме коленете, да ги сгреем добре, тъй като днес съм подготвил тренировка за с фокус крака и ще направим и малко метаболитна кондиция на края на тренировката. Има още един специално за дамите, много интересен, как да кажа, проблем, борбата с целулит, проблемните зони. Какви трикове прилагаш или те могат да приложат, примерно, за да активират разграждането или освобождаването, дренажа на тези масни депа? Значи, според мен тук ключа е мускулната маса. Проблемът е, че... И да, и въпросът е дали да тренират с тежести или повече кардио. Защото дамите, примерно, много се притесняват да тренират с тежести. Много ми растат мускулите. Ще стана много яка за 2 месеца. Ами, нещата не са чак толкова прости. Просто защото жените не разполагат с така, този основен анаболен хормон тестостерона. Така че при тях е доста по-сложно. Но да пък те го усещат, защото като почнат да трупат гликоген в мускула, да активират мускулите и в началото се получава едно набъване, което е много се стреса. То се получава това набъване, тъй като е стрес, ако не са тренирали. Тялото запазва повече гликоген. Точно така. Мускула и той малко набъва. Това е механизм. Но реално за целулита, според мен, мускулната маса е ключа, защото мускулната маса е активна тъкан. Когато имаме повече активни тъкани, метаболизма се забързва. А водата? Какво ще кажеш за приема на вода? Ами според мен няма някаква точна формула за това колко не количество... Не се напомпаха краката вече. Да, това е целта. Ще започнеш да... Реално това е достатъчно. Да направим малко мобилност. До сега всички тичат на пътеката, ние бутаме пътеката. Е, тук да направим една мобилност. Разбира се. Аз съм известен с моята гъвкавост и пластичност. Сега ще цете долу, не като залица в опора. И горе хубаво буташ. Избутай таза назад, заключени лактите. Ако трябва да се продължа мисълта, активната тъкан или мускулната маса са основополагащи за забързване на метаболизма. Основното при този проблем с целулита е, че забързването на метаболизма горим повече калории в покой и това ще означава, че с... Даже в покой. Даже и в покой, да. Така че това ще е така една добра причина жените да изграждат мускулна маса. Сега, отново същата позиция, слагаш крака отпред, от тук. Пазиш баланс с тази ръка. Хубаво завърташ. Хоп. Смяна. Хоп. Смяна. Много се забавя. Карай ръката от другата страна да не ти пречи. Можеш ли? Хубаво разтегни. Хоп, пазиш баланс, завърташ. Добре. Смяна.
Оба! Добре, достатъчно. Айде за малко усъхване. Хоп. Айде сега долу. Малко да отключиме с бедрената става. Добре, че не изпука нещо. Това е целта, да изпука всичко, да освободиме. Затова е мобилност. Да подготвиме ставите за предстоящата тренировка. Нещо, което много се подценява от хората и затова много страдат от контузии. Ами, може да ви пожелая приятно гледане на България On Air. Сега ще видим при нас колко ще е приятно. Ама, толкова е на чуж гръб, винаги е по-приятно. И така е измислил някакви алтернативи на използването на ластици. Аз ги ползвам обратно, той сега ще ни подскаже как могат да ти помагат, не да ти пречат. Служи ме дебел да, ластик. Да, дебел служи, даже два. Дебел ластик е скъсан. Това отлегналите полицаи или ги свалите? Да, аз ги отмъкнах тук от витушка. Ако сте сгрешили и сте прекарали 4 часа във фитнеса и нямате оправдание, това е нещо, което може да изкупи вашите грехове пред вашите половинки. Не се фрапирайте от цената, любовта цена няма, а и греховете са си грехове. Това е Dyson Air Wrap. Машата с шуар. Значи има представки, всякакви представки, надставки, гръбенча за вежди. Ами тук има всякакви неща, човек. Интересни работи. Ами, жените знаят това за какво е. Не е нужно сега всички да знаем. В сайта на Technomix може да разгледате и други продукти на Dyson, но този просто е за безгрешници. Имаме два инструмента. Единият е ластика и другото е платформи. Ластика го използваме за да... И третия е тежестта. Ластика го използваме за да направим цялото движение абсолютно еднакво през целия обхват на движението. Не, ликоти долната част. Точно така. Тъй като самото движение предполага, че долу в дупката е най-трудно, аз искам да се фокусирам върху бедрата, тъй като долу в дупката използвам повече задника. Имам и малък проблем с коленете, който когато сложа ластик, ще сложа се малко и на коленки. Нямам това проблеми, мога да сложа по-голяма тежест. Самият ми фокус по време на тренировката е много по-добър, тъй като няма болка, без болка се тренира доста по-фокусирано. И другия. Другия инструмент са платформите. Тук хора, които имат по-дълги бедрени кости или фемори, е добре да използват платформи, тъй като не могат да правят целия обхват на движението. Какво имам предвид? Има хора, които това им е пълния обхват на движението. Когато почнат да пускат надолу, почват да залитат напред или назад, това означава, че имат дълги бедрени кости. С повдигането на петата. Или, примерно, хилеса не е достатъчно или да стегне. Да, това е другия проблем. Но най-често срещания е дълги фемори. А и като повдигнеш петите, малко по-добре активираш четириглавия бедрен. Да, точно така. Това тежест почваме. Ами, ще загрееме. С 60. Да ти кажа честно, до сега не съм правил така. Ластика го слагаме на, реално, на нивото на подзадък. Който предлага, той залага. Я сега да видим как се прави това нещо. Някой може да се облегне назад и да дигне краката. Ще е доста дълбоко кляк. Колко 150 повторения направи? Направих 10, за да загрея. Това ми е за първи път. Много е важно първото движение. По-бавно го направи, там нататък, за да мога да свикнеш. Чакай да се нагласи, добре. Малко е объркващо, между другото. Трябва да седнеш. Верно, може да се отпуснеш назад. По-бавно го прави. По-бавно. А, така. Ей, това е. Това пукане не е от мене, да знаеш. От тебе. Бавното изпълнение на упражнението е като да караш бавно кола. Колкото по-бавно я караш, толкова повече контрол имаш от нея. Товариш двигател. Добре, имаме и супер серия. Много съм як. Ти сте триски за супер серия. Румънска тяга. А само с един ли ще правим? Така, тоя лоз го използвам, за а да... Ти подпираш коленете. Да подпра така, само че не коленете, ами малко над коляното, за да мога да пусна краката, т.е. стъпалата малко по-напред, за да може цялото натоварване да отиде върху петите. Трябва да го пускам назад и разтежението в бедрото е... По-голяма тежест, по-голяма, да. Тук по-специфичното е, че правя движението по-късо, т.е. няма да го правя в пълния му обхват на движение. Първо, защото ще се удара дъмбелите тук в лоста. И второ, самото... Накъсно откъде го правиш? Отдолу нагоре? Отдолу нагоре, да. Ебе. Най-гадното си избра. И така обаче, колко... Така... Прецизно. Ластици отдолу, лостове отпред. Той сега заради камерата така се старае. Лош човек. И това ми е за първи път. Опускай тази назад. Така, вкарай си ходилата още напред. Малко ще се разтрепериш, да. Като ти е за първи път. Като, да. Винаги ти има разтреперване. Значи съм го нацелил как трябва да.
А какво ще кажеш за мускулната треска? Трябва ли да има всеки път след тренировка или не трябва да има мускулна треска? В принцип е добър индикатор. Не мисля, че е необходимо условие. В смисъл такъв. Не мисля, че това трябва да е показател за добре свършена работа. Със сигурност, ако нямаш мускулна треска много дълго време, значи нещо не е както трябва. Може би си изхабил самия стимул, който ползваш по време на тренировката. Не е задължително, но препоръчително. Да имаш мускулна треска. Тук какво слагаме на клека? Слагаме 100. Само че за тебе ще го свалим това малко надолу, защото ластика ти отива на задните бедра и ти е по-трудно да го таковаш, по-лесно ще сядаш. 100 кг. После слагаме ли още? Ще стане по-трудно. Дали слагаме още? Ми да. Сложи на коленките и ще тя разслага още. Мене кучета му я. Ще влезем в това. В най-смешните фитнес видеоклипове. Сега като седна и дигна краката с на 100 кг. Колко бройки гоним? 8. 8. Ще можеш ли? Аз обаче правя супер серия. Има само един начин да разберем. Едно ли само да го сваля? Да, едно ще е добре. Хух, иначе помага повече, бе, човек. Като е повод високо. Аз ще две. Трябва да го дигнем това, защото не го усещам изобщо. А, така. Последно, Динко. Още две. Абе, ти ще така пукаш, бе, човек? Спокойно. Пукам нон-стоп. Не мога следа в кой клас бяхме. 6-7. Имах един учител, Марин Павлов. Специални поздрави. Ма наказа да направи 50 клека. 50 пъти изпуках. 50 пъти изпуках? Да. Не му ли стана жал? Не. Целият клас падна от смях. Така, взе даже 4 четворки за румънската тяга. Аз ще се направя, че не съм го видял. А, ти ако ще можеш по-добре да си останеш на 30, защото ти още... А мога и на 20. Още ти е странно движението. Това е последна, нали? Това е последна, нали? Предпоследна. 120. 120 на магистралата, никой не ги брои за скорост. Ние 140 ни е ограничението, нали? И следващата серия трябва да откъс. Пак на 6. Да. Или на 4. 5-6. С помощ. Виж как движи ръцете близо до краката, близо до глезените сваля. Не може да има по-хубаво разтягане. И той спомена, че се опитва таза, седалището да го изтегли максимално нагоре. Това са пенизите. Това е тяга, бате. Ма удари в кръста и яко обаче. И е много важен процедурен въпрос. Сега ще го задам, да може аз докато правя ти да... С проблема с сърцето, с работната хипертрофия, сега с тези тежести как седи, как спият нещата? Проблема не е в тежестите, имам проблема в препаратите и в обема на мускулатурата. Колкото по-голяма е мускулатурата, толкова повече... Ти колко килограма успя да редуцираш? Ами в момента аз бях 86, две години, същия месец, 98. Това с 12 килограма. Ема ти беше и с доста нисък процент подкожни мазни. Да, 98 бях изчистен почти на макс. Едно замитака направих отгоре. Да не ме върне случайно за това. Ама все пак аз съм 120 кг. На магистралата е 140 ограничението, не е така? Ни тук да ще го стигнем ли? Еми, ще се наложи. И аз съм си сложил ограничение на 140 да спра. В състезателен период... Ти 44 ли ще вземаш? Да ми си 30-ките. Добре, че ме подсети. Обаче, знаеш какво? Исках да стигна 130 кг и не можах, човек. Ти в състезателна форма колко сте тежал? Извън състезателна 129. 129 и 300. Точно веднъж ги видях на кантара. Това ти е макса? Това е макса. Бая, голямо момче. Вика, не искам да съм много як. Само като вървам по улицата, хората да си казват, това вече е грозно. Да, и аз така искам. Да си казват, не искам да съм така. А, и това е другия проблем. И так, казвай ги тези работи, моето момче. Виждаш, че си държа дъмбелите напред, пред краката и не ме коригираш. За да го усетя в бедрата. Добре. Не знам колко е добре. Малко мъжки тежести. Това е последно, нали? Да. И свършваме. Добра тренировка беше. Помощ, да идвам ли за тебе? Не, аз ще ги фърва назад, ако направя така с по-вреде. Да бягам тогава да се... Да, аз ще ги фърва. Е, това готино. Ако ги фърлиш, ще призна. Оп! Търсиш ли се откъс? Смело. Особено на клек. Пари го главата, метачето. Има някаква лудост погледа. Снимай го отблизо. Оле, майко. Ти не ли да сложиш повече? Тука ли бе? Да.
Мога си го позволя. Пестиш се. Значи ръкавицата е хвърлена. Другия път аз ще водя тренировката за крака. Не си казва, че е предизвикателство. Аз се съобразявам с зрителя. Затова не слагам повече. Е библейско. Един колега изподели, че не знам в коя страна, някаква зала, има звукови датчици. Ако издаваш, да, викаш, ако фърлиш тежестите, включва се светлинен сигнал. И ти правят забележка. Един път, два пъти и после те отстраняват. Ако до тебе прави някой с по-малко килограма от тебе, и да ти каже да се преместиш 2-3 пейки по-далеч, да не го депресираш. Аз затова гледам, нали, да не депресирам хората. Не, намирам си оправдание. Не обичам да слагам тежести. Тук и при двете упражнения се предполага, че претоварваме къста позиция на мускула. Затова ще ползваме една техника, която още повече да претовари къста позиция на мускула. Казва се едно и една четвърт. Тоест правим цяло повторение, отпускаме една четвърт и пак връщаме. Осем? Осем. Он ли? На тази тежест? Да. Две различни позиции са на мускулатурата. Тук биомеханиката на тази машина предполага, че най-трудната част от движението ще бъде първата една четвърт, докато тук най-трудната част от упражнението е в последната една четвърт. И затова слагаме тази една четвърт допълнително в най-трудната позиция. Като още едно нещо, което ще направим, е опъването на пръстите на краката напред. Това ще означава, че прасеца е отпуснат, когато пръстите на краката по този начин, означава, че прасеца е флекснат. Прасеца, т.е. гастрокнемиуса, защото те са два мускула. Един е солеуса, който е под гастрокнемиус. Гастрокнемиус е видимата част. Гастрокнемиуса пресича коляната става. И реално, когато пръстите на краката по този начин, гастрокнемиуса не се активира. По този начин няма да помагаме на задното бедро в движението с гастрокнемиуса. Тоест опълваме краката напред и работиме само с задното бедро. Пак едно и една четвърт. Едно и една четвърт. Много подготвен, много подготвен. Не пускай до половината ми. Хоп, една четвърт и пак. Аха. Тоест хоп. Почнем да усещам хоп. Някаква хипертрофия. Може ли да спра вече? Еми още малко ще остава. Супер. Тук е тази техника с отпускането и флексването на прасеца може да се ползва и за тази машина, която е легналата. Само че тук единственият минус е, че коляното ще е малко по-нестабилно, тъй като прасеца е отпуснат. Затова трябва да се прави с по-лека тежест и да се наблегне на техниката. И затова правим едно и една четвърт, бавно отпускане, за да ползваме лека тежест и коляното да не е толкова напрегнато от голямата тежест. Така че по-малка тежест, повече техника. Повече тежест, по-малка техника. Добре, това се усеща. Задното бедро много добре го усеща. Пак 8, Динко. А? Пак 8. Добре. 5. 8. Така напред, нали? Работиме с 36 кг между другото. Така ми се стега прасеца, бе, бате. Схваща ли се? Да, бе. Добре, отпусни, е така. Само че се опитай да не стегаш прасеца. Аз това го мога, бе. Оп! А, 4. И тук вече последната серия си гоним отказ. Тежите са на макс. Но според мен много хора не разбират какво означава отказ. Мисля, че тренират до отказ, но всъщност не тренират до отказ. Значи преди малко на клека видяхте какво е отказ. След техниката е нивото на усилие. Ако техниката ти е окей, същото нещо, което трябва да вземеш по внимание е нивото на усилие. Ако нивата на усилие са ти чики-рики, не очаквай кой знае какви резултати от самата тренировка. Ей, резултатите ще са чики-рики. Тъй резултатите ще са чекирики, да. При всеки зависи от това как се възстановява, какъв му е лайфстайла. Много фактори са, но много хора компенсират нивата на усилие с обем в тренировката. Тоест ще направя сега 40 упражнения за ръце, обаче никъде няма да стигна до отказ. Добре го каза за ръце, никой не казва, че ще направя 40 серии за крака. Да, вярно е. Супер. Значи, викаш и без препарати може да седиш толкова чиста. Дай да си поговорим сега, защото всички... Аз сега да си поговорим. Като не може да говори, дай да си поговорим. От колко време не си ползвал нищо? 2 години. Август месец, 31 август ще стана 2 години. И без препарати, значи може да се седи така.
Са, естествено, аз съм генетично малко предразположен. Аз винаги съм бил на нисък процент подкожни мазни. Не съм, нямам дебела кожа. Като цяло добре работя с въглехидратите, инсулиновата ми чувствителност е добра. Като цяло със сигурност съм предразположен да държа нисък процент подкожни мазни. Но това не означава, че по някакъв начин го имам като предимство, по някакъв начин да го неглижирам. Тук като пъваш пръстите напред, не си стягай, реално ти като ги опънеш така. Да, стягам пръстите. И пак го стягаш. Реално просто трябва да се отпуснат. Аз се напъмпах много добре. Кое е по-важно сега? Пъмпа или тежестта? Значи специално тук при задното бедро. Вече споменахме, че правиме с женски тежести 36 кг. Много хора нямат добра връзка мозък-мускул с всички мускули по гърба и с включително задните бедра, но при задните бедра е така доста по-често срещано. Последни две. Оп! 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 Задръж, задръж. Пак отпускаш една четвърт и пак връщаш. Връщай. И добре. Пъмпа идва от връзката мозък-мускул. Как може да подобрим връзката мозък-мускул? Единствено и само, поне според мен, с забавяне на самото повторение или увеличаване на темпото на повторението или прекарването на времето в самото повторение. Имаме 4 фази на повторението. Аз това, което съветвам, е да използваме само ексцентричната или негативната на наш терминологичен бодибилдинг език. Тоест, ако говорим за бицепса, това е момента, в който штангата се отпуска надолу. Ако говорим за гърдите, това е момента, в който отпускаме штангата надолу. Ако говорим за гърба, това е момента, в който отпускаме штангата нагоре или момента, в който мускула се разтяга. Това е фазата, в която мускула е най-силен и там може да, манипулирайки самата тежест, по-лека тежест, с забавянето на тази част на повторението, да подобриме връзката мозък-мускул. И другата по-важна фаза в самото повторение е концентричната или пиковата, т.е. момента, в който мускула е най-къс или най-съкретен, за да усетиш хубаво мускулатурата. Това е перфектно за начинаещи, които се опитват, а и не само за начинаещи, за хора, които заучават нови движения, за хора, които имат проблем с активирането на някаква мускулатура. Мисля, че time under tension или времето прекарано в напрежение е ключово. Сега, приключихме с бодибилдинг тренировката. Тъй като се намирам в кътинг фаза, продължаваме с аеробната тренировка, метаболитна работа. Що е метаболитна? Защото забързва метаболизма. Как забързва метаболизма? С увеличаването на пулса, с ползването на... Имаме някакво условие... Дихателния капацитет. Точно така. Как гориме мазнини? Чрез въздух. Сложен процес, няма да го обясняваме. Значи кислород, без кислород няма горене, нали? Точно така. Така че колко просто се връщаме там на пътеките, ще ползваме силови упражнения. Реално това е условието, да има силово упражнение. Ще взема още една вода. Аз продължавам шоуто. Между другото, кога? Стартира ли канала? Да, вече има тренинг-мецимпо. Наборите се за тренинг-мецимпо. Той понеже е по-нов. Ама абонирайте се за неговия канал. Това ми е сайта, това ми е канала, това ми е Facebook страницата, това ми е Instagram профила. Тренинг-мецимпо. Първи днес това, което останете, ще купират утре. Абонирайте се, камбанката, коментари, споделяния, Kitchen 8. И трябва да си вият цвет. Сега не може. Трябва да си имат цветове. Всичко вътре е с масивен метал. А представяте ли се вътре да има и тесто? Красота! Железни машини за железни баници. Може да ги намерите естествено в сайта на Technomix. Сайта за най-добра черна и бяла техника. А сега обратно към видеото. Сега правим фермерска разходка. На английски това е Loaded Carry, кардиометод, чрез който да активираме освен сърцето, в смисъл такъв освен аеробна работа, като ли да не е стандартното изкучно монотонно кардио. То ще направим на минута работа, минута почивка. Сега тук интервалите зависят от аеробния капацитет на самия човек. Сега ти ако искаш мога да ги правиш по-къси, ако не се чувстваш комфортно. Имаме 6 цикъла. 6 цикъла, да. Което ще означава, че имаме 12 минути работа. Което е така по-напреднали. За начинаещи бих препоръчал 6 общо, т.е. една минута почивка, една минута работа, общо 6 3. Минути. Т.е. 3 кръга, да. Като тук, това, което на мен ми направи впечатление, че с по-малко работа, реално аз монотонно кардио, не си спомням кога последно съм кардио, аз правя само или loaded carries, или high intensity workout, което означава, че първо пестта време, защото интервалните тренировки са няколко кръга, ако ще правя спринтове, ще са примерно 5-6 спринта, което са 20 на минути, ако е това нещо, ще е 10 минути и реално се възстановявам добре, със сигурност на другия ден трябва да си почина, защото се чувствам малко изморен, но поддържам доста нисък процент подкожни мазнини, успявам да горя добър инструмент, поне при мен и при повечето хора, с които го използвам. Първо, че е интересно, второ, че не отнема толкова много време и трето, имаш резултати. Така че и трите критерия, поне според моите ги покривам. Без фитили ли ще оправим? Единствено, без фитили. Добре, ако ти се качи някой на врата, не е ли същото? Ами, не съм пробвал. Ама ако ще ме пробвам?
Тук ще натискаме ли сега напред пак или да, предполагам? Да, реално придържаме тялото напред, взимаш си подовките и стартирам. И гледаш ме тук това. Да, малко си го направя тегаво, ето отляво. Да. Ще го правим за другата серия. Това като си носиш куфарите към плажа, нали? Да. Особено ако си носиш и храната. Това е ходилната чанта с бирата, другата е с паржолите. Да. Това е малко упражнение за напред, нали? Така че аз лично препоръчвам по-лека тежест. 30% от теглото според мен ще е окей. И на нея. Мисля просто разходка, не под наклон. Ще изисква повече аеробна дейност и издръжливост. Стоп. И освен, че активираме хубаво бедрата, си имаме и готино кардио. Да. Е? Да. Може да се ползват обръщане на гуми, бойни въжета, някакъв друг такъв интересен инструмент, някакъв някакво кардио упражнение, скачване на въже. Спаринг на круша, бой сянка. Да, да. Сега ти е достатъчно интересно. Според мен ключа към физик целите, когато става въпрос да избереме кардио упражнение, е разнообразието. Колко по-разнообразно е, толкова по-голям ефект има върху интереса тренировката. Номер едно фактор да си постоянен. Как го ускорих това сега? Как се прецак? Е, това ти е фън тренировката. Ако не ти е фън тренировката, няма си постоянен. Само това му успокоячи, отивам към плажа. Само не знам къде е плажният душек. Под коя мишница е така? Тук на Витушка знам едни страшни дюнери, ватко. Вижда се пътечката. Чувам го. Лисъка на вълните. И чувам. Слязахме на мокрото. Замусувах. Хора, които чакат близнаци, също мога да готрина това. Да не чакаш близнаци? Дай Боже! Пожелавам ти. Работиш по въпроса? Да, даже за тринаци. Ама нямаш сериозна приятелка още. Имам 10 минути. Ама и тапе се. Един футболист, ей така вика, много обичам децата. Работя по въпроса, обаче все още нямам сериозна приятелка. Общо не става горещо. Усещаш ли? Напиша нещо. Забавяхме се днеска. Трябваш по-рано да отидем на плажа. Само искам да кажа, че неговите са по-тежки с по 4 кг. За сметка на това пък ти си по-тежък от мен с 30 кг. Да, то затова ме е по-тежко. Значи ето, видя ли кой е най-добрият стимул? Включете си камерите пред вас, да видите да как ще тренирате тогава. Брате, там до сутолерите да спрем малко. Жега стана, казвам ти. Още едно динко. Имам чувство, че забравихме нещо. Забравих сме нещо? Да. Слънце защо ни е взели? Май да. А? Май да. Значи, ако не си, трябва да се връщаме. Това не си минути. Чакай, че ще е такова. Ще тръгне пътеката. Ако махнем приказките, това е тренировка около 40-45 минути максимум. Жени, могат ли да го правят това нещо? Ами, да, смисъл такъв. С по-лека тежест. Със сигурност е добър вариант. Сега те много се плащат от тази мускулатура, но не трябва да си представят, че ще направят трапец като моя, примерно. Ще могат да активират доста голям обем от мускули. То реално това е работата на метаболитната кондиция, да активира... Колкото се може повече мускули. Повече мускули, да. Има някои условия, за да направиш така добър кръг от метаболитна работа. Първо условие трябва да има силов аспект, т.е. силово упражнение, с което да се ползва тежести между 75 и 85% от усилията. Т.е. да не е на максимум, да не е кръгова тренировка и лекичко. Второ условие за метаболитната кондиция е аеробно упражнение, т.е. тук вече може да се ползват всякакви, дали ще бъде loaded carries или нещо друго. Трето условие е човека да има някакъв капацитет на аеробен капацитет, защото това не е препоръчително за начинаещи. Мъртва тяга, фермерно ходене и скачане на въженце. Топ, и едно упражнение за корем. Але-ле, 10 кръга. Ще направим малко корем. Айде, 10 кръга. И може да ми тренира една седмица. Една седмица поне, да. А колко често го прилагаш това в сплита? Това е добър въпрос. Такава метаболитна работа, loaded carries или интервални тренировки, ги върта на цикъл. То цикъл, това поне според мен работи за всеки. Първата седмица правиш една от две тренировки, да кажем ниско интензивно кардио. Втората седмица правя loaded carries. Ако първата седмица съм правил една-две тренировки ниско интензивно, втората седмица правя пак една-две тренировки, само че loaded carries, т.е. с тежест. Третата седмица правя high intensity interval training. Четвъртата седмица правя почивка и така ги върта. Т.е. ниско интензивно, loaded carries, високо интензивно почивка. През по-голямата част от ежедневието ми съм в компютър. Не мога си позволя да правя кой знае колко крачки ежедневно. Затова ползвам нещо, което да ми е време спестяващо, нещо, което да имам резултат от него и го препоръчвам на
Дори дали си напреднал атлет, дали си предприемач, дали си човек, който работи в офис. Просто това е супер. Малко време изискващо, има резултати и така разнообразието е в ключа. Първо ще държи, пак се повтарям, държи интереса ми в тренировката, имам резултат и ми е готино. Така че този цикъл е добър за всеки. Айде ще направим малко корем. Правиме следното нещо. Имаме къси крънчове за корем. Това, което може да обясним на хората е, че почти няма смисъл от това нещо да се изправяме догоре, тъй като коремната мускулатура се активира достатъчно при това движение. Тоест, полото разтягане на мускулатурата, издишане и ето това е реално. Тук вече като тръгна нагоре, ето тука, до тука отпускам корема. Имаме минута работа. Минута почивка, минута планк и ще го направим, бе. Айде, бе, давай. Айде, бе. Ти знаеш кой съм аз? Как няма го направим? 7, 6, 5, 4. Това ще обърнем за планк. Тук е нещо, което виждам като много честа грешка, която допускат трениращите с планка и тя е да стягат кръста. Значи, запомнете, че... Готов? Никога не съм го правил това. Никога не си правил планк? Не. Верно? Да. Малко нагоре и навиваш навътре. Моля се подпирам така или не? Е, ти си подприем по принцип. Не, е така. Ай, може? Челът. Пуу! Мръдни се ръката, че не виждам. Кой ще се разтени малко? Между другото, коремната мускулатура е единствената мускулатура, която можеш да си позволиш да разтягаш по време на тренировката. За разлика от другите мускулни групи, в които ако разтягаш примерно между сериите, това ще е много грешен сигнал към мозъка, че тренировката е приключила. Дай директно на планк. Директно на планк. Нали една минута почивахме, бе? След това. Този път издържах повече. Ти корем правиш ли? Да. Колко често? Два пъти в седмицата максимум. Аз го правя много рядко. Има много хора, пък искат да го правят всеки ден, ама според мен няма никакъв ефект това. Според мен също. Особено като почнеш да правиш по 200-300 коремни преси. Трябва да отделиш една цяла тренировка за корем, за да се натовариш. Да, така е. Знаеш колко е световния рекорд? 5-6 минути или колко беше? Значи в коментарите да кажат хората, не дей провери аз се. Оха, се е така като на плажа вече, то се е плажно време, сезона. Ами благодарим за вниманието. Абонирайте се да и гледайте подкаста с Митко Abnormal Podcast. Abnormal Official, YouTube канала Training Main. Made Simple. Тренировките направени лесно. Успех с тренировките, достигане на желаната лятна форма. Митака показа кът системата, която работи при него, т.е. системата за чистене на мазнини. Различни активации в комбинация с бодибилдинг тренировка. Пробайте, експериментирайте и забравете за стандартите. Избягайте от стереотипите. Чао и до нови срещи. Чао.